Здравейте всички, както виждат, и сме Анелия Шведова. И как взете в тях? Днес сме погодили нещо. Добре звучи. Значи, дъръчка. Това или ще е топлата способ в школа, а това или ще е футбол, или ще е вече. Това или ще е морска вода, или ще е понеже машината ми глутна парите. За колко са? 5 лева. 5 лева? Един лев. Значи ако туриш 2 лева на двулевка, ще получиш 30. 30? Да. О, ням. 30. Какво правиш, бе? Не за хора. Връщам места. Почти са. Ванеса са почти. Не, каналът не се почти. Тук Ето, не. искаш, мога да го покажеш. И няма такава опция. И не го канара. Не може да се види. Хубаво ма кажа. Аз не знам къде. Да спиме. Аз не мога да спам. Комадата е, явно си го бънчета. Хора. Хора. Ще ти падне батерията. Това ли бъде всичко за този клип? Чао. Защо ми се така на гадни